Да, поредното клипче от моята болна идилия. Вкъщи сме си отново и този път пуснахме да поиграем малко покер на живо. Залата Poker Stars. Пуснал съм 4 кеш маси с голям и малък блинд 1 и 2 цента. И просто ще подсъкам. Всички, които играят, могат да коментират моята игра или не игра. И да кажат какво им харесва и какво не е. Ама само за тия, които разбират от покер, останалите да не ми се мешат, защото не мога да ги понасям. Мразя разбирачи. Не се правя на разбирач. Не казвам, че съм най-великият играч. Но сега просто искам да пробвам да видя какво ще стане. Така, тук малко пробване на играта. Баха ни майката. 50 цента минус. Това е положението. Всички, които са болни в момента, натиснете палец надолу на това видео. Наистина. Много е гадно да си болен. Да, наистина някой ще каже, братле, седиш си вкъщи, почиваш си, всичко е 6. Да, не брат то. Това е за хората, които не се кефят на работата си. Аз страшно много обичам моята работа. И супер много ме кефи. В смисъл, доставя ми удоволствие да работя. Да. И всички, които се кефят на работа си, палец нагоре. Фолт, естествено. Фолт. Те няма да остане така са. Много обичам да съм среден играч и да залагам. Защото то след мен се плаша, то преди мен, ако е чекнал, това значи, че няма нищо. Две на тази позиция бих платил двойка. Сега като сме преди бътъна, непосредствено преди бътъна, ста тук, примерно, най-много да резнете малко. Това мисля, че е адекватно. Ба. Ос. То си прави тъшак. Аре, влачи 2 цента, латко. Да, между другото, инсталирах си Pokemon Go, въпреки че се ебавах с хората. Доста добре. Патки заспали. И доволен съм. Фото, естествено, бата на тия карти никой не играе. Върнах се. 8-8. Рейс от градския транспорт. Доста приличен рейс. Обхожда половин София. Няма видим какво ще стане тук. Аз съм първи. Мамка му. Не е лошо. Плати, вале, чек. Добре. Асой 9. Имайки предвид, че сме на Big Blind. Надали ще го играем. Както и това нещо тук. Никакъв шанс. Дате, ако има някой, дето разбира, да каже. Едно време играх много покер. Много, адски много. Имам регистрации в поне 20 зали. Във всяка една от тях силно имам някакви пари недоизиграни. Не съм вложил 1 цент, между другото. Всичко печелих от фри роли. Като тогава си имах ментор. Много неща ме научи, много книги ми даде, много книги прочетох. Ако ви се занимава с това нещо и ако на него му се занимава да тренва хора, ще ви го препоръчам. Това беше едно време.
Тук каквото и да направиш ще чекна. Страх ме. Така, 9, 4. Ще му ги колнеме, за да мога да го резнем след това. Въпреки, че тук вече се пребахне. Тук вече е супер зле за нас. Фолд, естествено. Тук положението е голяма трагедия. О, Боже Господи, пребахме се. Да, определено. Нищо. Попи 10. Да, тут сега ви казвам фолд. Тук двечки. Двечки, бе, човек. Две. Какво му плащаш? Сой 9. 8 и 4. Чек фолд. Директно. Това не се играе. В смисъл блинд 8 и 4. Тук още ме е яд. Тук още ме е яд. Защото можеше да думнеме преди това. Но оставихме да го бетнем след това, което е голяма загуба, между другото не го правят. Сега ще ме питате, що играя на 4 маси. Как да не играя на 4 маси? Сега примерно седа и чакам. 4 маси. И седа и чакам. И какво чакам? 4. Аз свой 5 естествено, че чек фолд. Тук отново май ще откраднем блиндове. Ето това е супер коварно. Десет и 2 бат. 10-2 беше ръката на този дъртия покер играч. 2 пъти спечели световната титла с тази ръка. 2 пъти, 2 години подред. Забравихме името. Shame on me. Нема да го игра. 9-2. Не ми се играе. Тук ми е интересно какво ще се случи между другото. 2. Така го набих, че може да се вкара all-in. Ако се вкара all-in, тук няма да го играем това. Ако се беше вкарал all-in, понеже има твърде малко пари, щях да съм в много неизгодна позиция. Фолдваме, естествено. Да, за тия дет не са ми лайкнали страницата, ако искате GoPro Warrior. Качвам мейнстрим, обикновени снимки. Ако си харесате някоя, лайквайте. Ако ви хареса страницата, лайквайте. Връщаме се в екшена. Това е хубаво. Тук ще има екшен. На тази маса ми върви. На тази не ми върви изобщо. Тук екшена е нулев. Тук малко пропаднахме след она ръка. 6. Аз съм в по-изгодната позиция, бро. 9 и 10 свитът на Big Blind. Тук между другото мога да има екшен. Ще им дам 5 за 16. Да, само за екшена, който го пропускаме директно. Така да видим какво ще се случи. Топ-колваме от тук 8. Ползвале 18. Дали има дами? Тук това ни провървя пак. Дали има дами животното или има 6, 7, нещо такова, да видим къде сме. Пет, имайки преди, че съм оплатил до сега 26. За да го вкараме, според мен няма нищо. Има попи нещо малко, попи... Да. Попи нещо повече от мен. Добре, тук имаш Action Fault, естествено. 2,9 по дяволите, кой ги играе тия.
Тук сме... Как ми беше името на то, бе? Един търтак с една кълбойска шапка. Ако гледате покер, не мога да не сте го виждали. Забравих му името. Напишете ми в коментарите как се каже, ако не се сета. И ако забравя да проверя, естествено. 10. Доу Брънсън, бе, човек. Най-известното копеле в света на покера. Доу Брънсън, естествено. Рейз до 4. Много малък рейс. Много малък рейс за тази калпа ръка. Горе-долу $1 сме назад. Тук ще рейзнем. $1 съм назад до момента. Два ще ги плата двете. Две. Интересни. Две за 7 асой 3 фолд. Не ми трябва. Ужас. Така. Тук сме много назад от флъш. Флъш ли беше? Боже господи, даже и не го помня. Школаме двойката. Ще направим така. Екшън по масите. Тук. Може ли да избягаш така, бе, човек? Да. Покажи предишната ръка. Това беше интересно. Можеше да има екшън. Ама не се получи. Фолд, естествено. Фолд тук и тук. Тук не мисля, че има какво да чакаме. Наистина. Много ме цепи от тази страна главата. Да се възпалили. 69. 69. Вида 69 почти винаги излагам, но не и този път. Не. Не. Всъщност ще прецениме след малко. $. Да. $1 и малко съм назад. Никакъв екшън по масите, не съм доволен. Ще играя още малко. Половин час игра на 4 маси. След това ще поиграя още малко, да, без да записваш, просто говоренето ми изморява. Добре, ще направим 7. Асой и 8 ще ги чекнем. Осмица излезе, което директно ме кара да дигна леко. 16 ще ги плата. Да, тук стана доста интересно, ще чекна за да го рейзна. Искам само да видя какво ще изкара. Фолд. Тази маса ми е интересна в момента. Тук екшън няма. 33. Така. All-in ще му колна. Да видим то all-in. 9-9. Дами и господа, това беше най-красивата ми загуба от много време насам. Това наистина ми хареса. Доста добре. Този екшън чаках. Много съм доволен. Паднах от нещо красиво. Супер. Перфектно. Да, позагубихме малко пари. Надали има някой, който се радва на факта, че е загубил пари. Но ево на пича. Ево наистина. Върнах се, бе. Не се играят тия ръце, не се играят и това не се играе, нито пък това се играе. Това са все ръце, които просто трябва да се научите да ги пропускате, защото няма никаква полза от тях, както и това. Това е най-омразната ми ръка. Ето я. Валяй се. Ужас. Това е ужас. Това е по-гадно от 7,2. Ужас. Малко късмет за мене. Ще бетнем, за да го фърлиме нека надалеко. Ще явно нямаше нищо. Фолдваме. Тук. Фолдваме. Ето още една коварна ръка. Асой Поп. Ана Курникова.
Това е една от ръцете, които винаги се набиваш all-in и падаш като копеле. Няма да го играя това. Долу Брънсън и това няма да го играя. 7. Дали иска да ни изплаши? Ето, на големия блинт ще ми дойде хубава ръка. Не е за мене. Стига сме губили тази вечер, да направим нещо ползотворно. Ползотворно, може би ще има скоро край на клипчето, тъй като ми пада батерията. Доста интересно. Тук отново екшън. Ще бетнем, дали ще избяга? Ще избяга. Кол 2. Напоследък имам малко по-различни клипчета с приятели, тези двете. Погледнете, ако ви е интересно, може да се позабавлявате малко. Предполагам, че ще ги видите, защото гледате този клип с покера. Двойки. Единственото нещо, което може да случи тия двойки, да излезе трета двойка. Ще излезе ли трета двойка според вас? Между другото, прочетете за POT и Inlight Odds. Доста интересни математически формули, които помагат да разберете, които ви помагат лесно да смятате дали имате някакво value от това, дали ще заложите или не. Естествено, в живия покер има много повече психология и много повече наблюдаване на играта. Тук при 4 маси е леко ясно, че аз като непрофесионален играч, който просто дошъл тук си губи парите, като риба, както се нарича. Аз като риба няма как да следа всичките маси, кой как играе и как не играе. Има и специални позволени софтуери за това нещо, мога да си ги инсталирате. Те ви изчисляват кой колко е бетнал, логнал, колко е фолднал, какъв горе-долу му е коефициента на печелене, на ръка, колко печели и така нататък. Ако ви се занимава сериозно с това нещо. Ето е. 7,2. Ужас! 8,2. Ужас! Повръщане. Ако ви е интересно, погледнете. Всеки случай ви съветвам да не си губите парите. Удоволствие, но това са пари. Аз съм ги спечелил от фри роли. С адски много игра. Адски много. Преди години. Покера е игра, която се мени нон-стоп. Така че неща, които са въжали преди години, просто в момента не въжат. Тъй като това е игра, която се развива и развива и развива и продължава да се развива. И когато спреш, ти оставаш по течението назад. Ти оставаш назад и когато си назад, много обичам да съм първия, така леко ще го блокбетнем, да видим какво има смисъл. Ето, най-коварното нещо на този свят. Асад. Почти никога не печеля нищо с. Ето, както и в случая. Ако някой разбира, просто да ми каже къде ми е грешката и защо не се получава по-малко, трябва да бетна или не разбирам. Тук между другото имаме стрейт. Доста качествен, най-високия стрейт. Ето, дама, 10 валет, дама, поп и асо. С това забавяне леко го притеснихме, ще сложим 6 и ще се надяваме да плати. Както в случай той плати. В случая ще го бетнем с 12, което е половината от неговия стак, така че в неговия случай или фолд, или all-in. 5 и 10 няма да бъде изи. Имам асо с висок аут, което е добре за мен. Чудно ми е той какво има.
Мисля да го рейзна. Тази маса идва екшена. Мисля да го рейзна и сега ще ви кажа какво ще направя. Ако бия, тук ще форнем, ако бия тук, ако успея да взема, ще продължа да играя, а ако не, просто ще спра за момента, тъй като се влиза в един тилт, така наречения тилт, го наричат хората в покера. Това е състояние, в което просто не правите разумни колове и се самопрецаквате. Така или иначе вече е 39 минути, като гледам клипчето. Така или иначе е 39 минути 4. Тук ще фолдим. И тук ще конем. Да. И ако падна тук, ще влеза в тилт, което е ужасно за мене. Имайки предвид, че... Да. То беше ясно. И така, дами и господа, това е. Загубихме. Всъщност, сега ще разберем колко сме загубили. Сега ще ви кажа. Покажи баланс, скри баланс. 14. Не. Чакай. Fold. 15, 16, 17, 18. Около $2. 3 долара и малко. Да. $4 назад. Така че мисля, че това е достатъчно за днеска. Благодаря ви много, че гледахте това видео от мен, Бония. Надявам се да ви е харесало. Не мисля, че показах нещо, кой знае какво. Просто това е моята игра. Така ги виждам аз нещата. И ако ви е харесало, бих направил още някаква така игра. Имам още $14, така че ако ви хареса, дайте палец нагоре. Ако разбирате, кажете къде са ми грешките. Ако не, кажете как бихте играли дадена ръка от тези, които показах. Това беше от мен. Айде!